Поредният скандал с оговорени мачове е на път да взриви българския футбол. Не стана ясно, че от централата на УЕФА са изпратили списък със съмнителни мачове от вътрешния календар през миналата 2012 година. Според вестник Преса става дума за следните двубой. Пирин Гоце Делчев ЦСКА 0-5, мач от А група. Литекс Пирин Гоце Делчев 5-0, също от А група. Монтана Пирин Гоце Делчев 3-0 от А група. Монтана Пирин Гоце Делчев 2-3 от турнира за Купата на България. Лудогорец Цетър 4-0 от А група, Спартак Плевен Черноморец 0-4 от турнира за Държавната купа, Черноморец Спартак Плевен 5-0 от турнира за Купата на България. Списък обаче има още три двубоя, които също ще се разследват.